Здравейте хора! След 1 милиард стримове. Но нека да просто направя нормално видео. Защото тия стримове просто ми писнаха, да, рипнахме. Ние играем, аз си говоря и всичко умря. Дразни са. Не, няма да не при никой. Айде, Джони. При Мегатрони. Добре ще джойна. Не ще го. Да, хора. Нека да видим всъщност колко стримове направих. Според тъпия YouTube... Да. Според тъпия YouTube още стримвам. Толкова на живо не е стримвам. Да, толкова... Стримвам, можеш ли да го стримваш? Не мога... Да, мога, но няма. Мога, но няма. Аз ще достигна за себе си. Добре, да тъди го за себе си. Да. Това ми е другия канал. Какво? Не знам, преди 2 седмици, не знам кога. Преди 1 месец. Ти не си се абонирал? Да. Сега ще говоря графическо, да. Което е много ми бързо. Както всичко ми бъгва на мен. И да, хора, всъщност няма да има повече сцени. Плейлисти, аз имам ли някакви плейлисти? Да, харесани видеа, канали. Сега ще почна да обяснявам за всеки един по-отделно. Така, почвам. Тоест, Светомир Недев, не го знам какво. Просто съм се абонирал за него, защото той се беше абонирал за мен. Това съм се абонирал за нея, защото тя прави, тя е англичанка, която говори на български и знае сръбски. Това е много странно. Хикенщик е неясно, той просто ми харесва Момо, хора, това е уникален. Това е типично ясно, Лагадов ясно. Айде беге, това са ми едни от любимите ютубъри. Top of the Tops, да. Пилетино, къде съм FIFA. Боби Див много ме разсмива, не знам това защо съм го направил. И съм се абонирал за него, махам се от този канал. Той преди от 1 месец за последно е снимал. Top of the Tops, така, Пилетино, така, Боби Див. Валерия Юданова, не е също. Не, може би за нея не съм се абонирал без да искам. Все едно, вечер няма. Роска БГ, това е Росен. Абонирайте се за него по-са. И Зедо по него също съм махна, защото той също не снима отдавна. И аз всъщност не съм отдавна. От поне вече 1 година стана. Фопа бум, той ма кефи. Това са абонирах, за да гледам новите песни на Гей Никол, кога ще излизат. Но и от това ще се махна. Спомниш Боб? Добре, това е ясно. Това е ясно защо. Това някой известен го беше рекламирал и аз затова се абонирах. Май... Не си спомням, но някой известен го Да, беше. да, Clash. Той ли беше? Да, Clash не беше. Да, Clash. Значи това е Dark Clashers. Втори път това е на Кристан, втория канал. Seven Talents. Просто ме кефи, just have fun ясно, пука паляка ясно. 10. И здорово, кефи ме, искам да му виждам реакциите на българските песни. Това е ясно. Ето всичко ти е ясно. Митко бомбата. Митко бомбата. Защо не съм се абонирал за Митко бомбата? Това е човек. Чок паля. Това е човек. Колко ме кефи. Кефи, не? И така хора днес ще... Да. Това всъщност беше видеото. Да, Clash стрима на тази игра. Да, Clash има... Да, това видео. И така, докато още съм в YouTube ще кача това видео, не знам как ще се казва. Соди за стрима, нещо такова. И ще направя първи епизод на Арсенал в Испания. И чао!